Здравейте отново, уважаеми зрители на BioAmbi Sport, и ви включваме се на живо от плаж Давица във Варненския район Спарухово, където предстои големия финал при мъжете между опитната, неустаряваща двойка, бих казал, Милен Стоянов, Любо Стойков, срещу по-младия тандем Димитър Василев и Лъчезар Стоименов. Виждам, че и купите вече се изкарват тук от главния организатор Евгений Петков. Всичко е готово за началото на сблъсъка. За първото място, ето го и първия сервис, който сега изпълнява Димитър Василев, и да видим първата точка, в коя полза ще бъде. Великолепна блокада на Любо Стойков. Аз съм Красимир Николов, а до мен е председател на комисията по плажен волейбол, господин Милко Багдасаров, който буквално с 200 достигнал столицата до Варна. Благодарим му, че отново е тук наш гост коментатор. Евгений се умори, вече се зае с организаторска работа. Аз благодаря също и на Ася Динова и на Светла Димитрова, които бяха наши гости. Първо, добре дошли отново на Морския бряг. Добре заварил, само че с една корекция. Корекция, нали? Че идвам от столицата на плажния волейбол Кърджали. Да, с това имах предвид. Това имах предвид, да. Така, ами, предполагам вече очакванията за финала. Очакваме. Познавате много добре. Очакванията, познаваме ги добре. Двете двойки. Вчерашния двубой между двойката Любомир Стойков и Милен Стоянов срещу Николай Колев и Георги Ботев, макар да си мисля, че и тук опита като че ли ще даде превес малко на двойката Стоянов и Стойков, но все пак волейбол ще види. Така, да. Наистина много дипломатично се измъкна господин Багдасаров, но така е, прогнози по принцип Евгений избягва да прави. Да видим, 2-2 е резултата. По-важно е, че от предишния ни разговор, който бяхме също на много ниво и с нашите гости си говорихме, като че ли тази година поставяте основата на възраждането на плажния волейбол с една хубава поредица от турнири, обаче това пък дига летвата и това означава, че до година трябва и да надграждате. Тази година това, което направихме, наистина дава основание да смятаме, че започваме един нов етап в развитието на плажния волейбол. Аз искам специално тук да кажа, че това се случва и с усилията на новия президент на Българската федерация Любомир Ганев. Още повече, че в неговата платформа, изборна платформа по време на общото събрание, което беше на 13 март, доста голяма част от платформата беше заложена за плажния волейбол. Именно това, което и ние като комисия го бяхме пък набелязали още през миналия ноември месец, защото на базата на това, което се случи предната година, комисията се събра, много мерки бяхме предложили, но ако не беше тая промяна, може би пак щяхме да нямаше да може да случи всичко това, което се случи. Но пак да кажем, и друг път имало така прогнози на теоретично, но на практика да постигнеш съвсем различно това, което си поставяш като цел. Да, да. Този път обаче нещата се случиха. 5 турнира при мъжете и жените, и то официални турнири от името на федерацията, с естествено съдействие домакините, както в случая два пъти пък домакините от Варна тук и със съдействието на община Варна. И в лицето на Евгений ние получихме всъщност, лицето на Евгений Петков всъщност, една много голяма организационна подкрепа, защото това е много важно тук да се намери човек, който да организира тези турнири. За да се случат тези 5 турнира при мъжете и жените, за да можем днеска да връчваме тези красиви купи и медали, да. Да, не само купите и медалите за турнира, а и официалните купи и медали за приключването на веригата вече на Националната комисия по плажен волейбол. Естествено, приоритет на нас не бяха юношите и девойките. Те взеха също участие тук. Ви видяхте преди малко, може би и вашите зрители, какъв хубав страхотен матч, малък финал направиха момичетата за трето и четвърто място. Те заминават само след два дена за европейско първенство, да, в Бърна. Така че всичко това, което си поставихме като цел, го изпълнихме и наистина много са нещата. Всички колеги са много доволни. Естествено, че има много неща, които те първа предстои да ги коментираме, защото без анализ няма да се получи напредъка.
Има неща, които ще ги коментираме за бъдеще, на първо четене, което сме видели като забележки, но важното е, че основата е много силна и много сериозна тази година. Да, в предварителен разговор така да споменем, че може би в рамката на шегата Деси Тодева ви обещала по-предно класиране от днешното. Това означава ли, че има конкретно поставена цел? Аз се шегувам малко с тях, защото тя наполовина е кържалик. Разбирам къде е връзката сега. Баща беше дългогодишен и състезател на Арда Кържали, приятел. В годините много сме коментирали всичко и така си направих шегата и казах, вие трябва да сте задължително в по-предно класирани. И тя току-що ми каже, ще бъдем. Значи аз го приемам като обещание. Еми да, щом 10 Тодел е обещала, Ева Петрова не обещава нищо и затова видяхме какво се случи, но има и мал шанс и такива дни. Миро Градинаров също каза, че е оптимист за поколението, което идва и в плажни, и в волейбола. Виждам, че одобрително така клати глас. Съгласен е с мен, за което му благодаря. Това е неговия коментар по принцип. Той не е повече от 10 секунди ми отделя, но сега се пак и като специален гост. Казах ти вече към Евгений Петков и Варна Кърджали. Говорихме с Евгений, защо Бургас липсва от картата на плажния волейбол? Един така въпрос, който... Дълги години Бургас имаше едно много хубаво ядро. Даже и там успяхме да направим хубави турнири, но това беше преди повече от 5-6 години. Скоро не са се сключвали, въпреки че имахме едни предварителни разговори с кмета Митко Николов. Имаше разбитие. Който е доста добре отворен към спорта. Да, той е отворен към спорта, но според мен вината на българските кметове в такива случаи, че трябва да имат и хората, които стоят за тях и които трябва да предвижат нещата. Явно, тоест главният двигател, такива като Евгений в Бургас, да, няма. Да. Точно така. Просто двигателът, който тук намерихме, го няма в Бургас. Аз надявам се да се намери. Да. Надявам се. Още повече, че сега с развиването на тези турнири, на всичко нещо, коментиране в детайли, представянето и възможностите на всеки един голям град. Аз имам големи амбиции, че и Бургас, и Руси задължително трябва да се включат. Руси, да, също като център. Като центрове, там има база, там преди време открихме много хубава база, комплекс Ялта. Може да се използват идеално за такива големи турнири. Още повече Бяла, една малка Бяла, показа как може да се направи. Приятна, така, като Бяла Лястовица. Страхотна изненада беше, но там трябва да благодарим на кмета, естествено, защото той... Вече му благодарихме. Евгений на няколко пъти благодари на него, както и Милен Стоянов също не беше гост. Тук е интересно да кажем, че Милен Стоянов, който е финалист, играе срещу свои възпитаници, би казал, и въпрос на чест за треньора да покаже кой е по-добър. Естествено. Както се получи при... И при дамите. При жените, така и тук. Интересно е. Тук е интересно е присъствието на Любомир Стойков. Все пак той е вече на... Също така от ветераните, бих казал. Със сериозен опит състезател. Аз имам и малко пристрастие, както миналия път казахте вие, че имам пристрастие. Аз нямам пристрастие в момента, но все пак и Любомир Стойков е наполовина от Кържали. Те доста станаха вече с Кържали. Шегуваме се на тази тема, но има го този момент, че там напреднахме много. За съжаление или за радост, сега ще видим какво ще се получи в Кържали. Там имаме уникален стадион с 500 места, направен за плажен волейбол. Сега предвиждаме на това място... На Арпезус или там? Арпезус, да, в плувен басейн Арпезус. Сега предвиждаме на същото това място, с решение вече на Общинския съвет, се даде местото на Министерство на спорта, да се построи нова спортна зала. А двете игрища ще си останат. Съответно и стадиончето ще си бъде ремонтирано, но... Ами Кърджали е света луч, в футбола какъв хубав стадион. Да, стадионът е хубав, отборът е много хубав, футболният отбор. Осветление вече? Вече има осветление и бих казал най-важното, което има, публика. Наистина, защото в другите стадиони стоят празни. Да, най-важното е публиката. Да кажем само, че при 11 на 10 тук дойде тази първа пауза. Любо Стойков сега на сервис. Ами за сега опита леко има предимство, само точка пред младостта. Тук Любо Стойков се оплете в предпазните ограждения. Да кажем, че организаторите се справят много добре с обстановката. Всички условия са изпълнени тук.
Да не забравяме, че и зрителите, предполагам, забравят. Те се наслаждават на красивата гледка. Море плашно, пясъка е много гореща и температурата е около 30 градуса, така че тези момчета, особено в ляво, доста им е тежичко. Има го този момент. Но те не играят за пръв път, така че Варна помни 41,2 градуса температури на южния плаж, когато се правиха големите турнири МТЛ. Затвореното пространство, когато нямаше и грам вятър. Да, сега поне ветъра ги разхлажда. Да, сега поне тук има малко ветрец. Но както каза и Светла и Ася, че те са гостинки тук. Сега много, много хубаво спасяване от страна на Стойков и Стоянов. Да видим дали ще успеят. Не, тук се възползваха и 13-11. Отново ето, вдига ръката Любо Стойков. Наистина тук се възхищавам на фейрплей, на коректността. И така де столични създатели не са наясно с поривите на вятъра и това обикновено е домакинско предимство на варненските двойки, които знаят откъде духа вятъра, макар че някой път не могат да хванат и те посоката. 11-14. Доколкото знам, кой ще бъде ръководител на делегацията на европейското под... В, Брно. В Брно, в Чехия ще бъдат един от едната от. Колко двойки отиват? Две двойки отиват. Това са до 20 години двойките. Деси Дарина Сенов. Манол Янев и Николай Костов при юношите и Десислава и Тодева и Дарина, при които играха преди малко. А като треньори? А като треньори отива Светла Ангелова, която всъщност беше през целия тяхен тренировачен процес, дори и тук в Албена, заедно с административния секретар на нашата комисия Цветелин Андреев. Ами виж, казахме няколко пъти да им пожелаем пак успех, независимо дали в рамките на шегата или не, достойно представяне, макар че се завършат на такава сцена след толкова време, все пак е важно да се сложи началото пък от там нататък. Дай Боже, ние сме имали хубави резултати и класиране и то не е много отдавна. Нали, имахме все пак и пети и девети в европейските първенства преди 7-8 години. Това бяха Димитър Калчев с Георги Стоянов, това бяха Иван Латунов и Делчо Раев. Ини много хубави. Не толкова далечно минало. Не в толкова далечно минало. Еми ние преди 2 години имахме и балкански шампиони в лицето на Димитър Калчев и Георги Стоянов. Те бяха също на много високо равнище състезатели. Още повече, че няколко пъти разговарям с тях. Ако имаме и ако успеем да създадем, това вече е следваща крачка, целогодишна подготовка, те са готови да се занимават. Точно това говорихме, че трябва конкретно специализирано точно така двойка, която целенасочено да се подготвя. Това е хубавото, че тези, които са стигнали до някъде, тези, които имат успехи в един момент, тяхната любов изцяло към волейбола малко се преориентира към плажния волейбол и те са готови. Като другите се разделят между волейбола в зала и... Да, разделят се. Нормално е на този етап. Все пак парите са в залата, не са на плажа. Но пък ако има осигурена възможност те целогодишно да се състезават и да ходят по турнири, това, което и ние в момента коментираме, мисля, че ще намерим едно такова развитие на тези двойки. Но пък че ли по-голямото, по-атрактивното бъдеще е за плажния волейбол? Еми... Ниша за развиване. Значи футбол е цар, спортният цар, нали? Спорт номер едно в света, обаче пък летният спорт номер едно в света е плажния волейбол. Нали? Крайна сметка, всеки спорт има своите плюсове. Видяхте какво отлично изказване. Ето, Милен Стоянов... Вижте, не се е наситил още на успехи. 14 точка бележи, и то с какъв хъс и какъв мощен рев на Дария Милен Стоянов. Тук е момента да споделя, че фестивал на плажните спортове предишния път, като ни гостувахте тук отново в нашата телевизия. Имаше освен плажен футбол, коментирахме и плажен тенис от южния плаж на Варна. Така мога да изнам една тайна. Може би след няколко седмици или след две или след три ще стане ясно дали Варна ще бъде домакини на европейско първенство по плажен хандбал, което, нали, също малко популярен спорт у нас, но много популярен в Европа. В Европа, да. Еми, видяхте, че плажните спортове имат много широко вече развитие във всяка една посока. И плажен... Плажният футбол, да не забравя. Футбол и плажен тенис. И миналия път видяхте и джитбола тук, който играха.
и предаваха пак пряко, вие предавахте пак пряко по телевизията. Всичко това нещо ми се струва, че в един момент трябва да го оценяме много сериозно, особено такива общини като Варна, като Бургас, където има възможност за развитието на тези спортове с тези големи плажни ивици. Трябва. Аз мисля, че ще се намерят и хора, които да намерят и комерциалната страна на развитието на тези спортове, за да може да ги развиваме, защото тук все пак се чувства като че ли малко в повечко помощта на общината, но мисля, че ще се намерят и хора, както сега се случи в плажния волейбол в София. Аз дълги години така в някакъв... Само аплодисменти за тези игрища в Панчар. Да, недоволствах, че София беше само с две игрища. Имаше... За младост ли? Не, имахме две игрища. Едното беше на стария стадион Спартак в... То не стадиона ми, в зоната, където беше на Спартак игрище. Имаше и две в двора на НСА, които бяха съвсем така примитивно направени. И айде да сложим и Божурище. От близо 10 години там също бяха създадени такива плажни кортове. Но от миналата година, един път в Младост, тези там са прекрасни три игрища. И в Панчарево, особено сега тая база, която се направи, вижда се, че хора, които имат афинитет да развиват този спорт, те намират време, намират и свой ресурс, за да го направят и като свой бизнес също. Това е много добре. Да, наистина, това е много добре, но се надявам и другите градове да последват примера, както и вие казахте. Кържи, разбира се, вече виждаме явно, че там ще се продължи традицията, която прокара Николай Колев и Жицата, като известен, който е определен. И Нешев, разбира се, да, двамата, които липсват тук определено на тези турнири, но като че ли така идва една смяна на поколенията, както каза и Милен и Евгений. Аз ги питах вече моите гости, че казват, че идва достойна смяна, но опитните са още не са готови да се предадат, така че да предадат опита си, за да дойде наистина нова смяна и която да носи нова слава на България. Значи това е хубавото, че в момента доста от подрастващите, юношите и девойките, не казвам тези, които не са се реализирали в националните гарнитури, по-скоро една част от много добрите волейболисти успяват да търсят реализация, намират естествено тук в плажния волейбол и затова сме оптимисти, че нещата ще се случат. Защото щом имаме от най-добрите волейболисти в зала излезли и на плажа, те ще се развият, няма къде да отидат. Сега се върнем отново на игрището, където вече 20 на 17 за младостта срещу опита. Да видим сега, нали, геймбол. Милен Стоянов какво ще измисли, Любо Стойков. Хитро го изиграха. 18. Остават в играта. Остават в играта. Много е важен е този сервис, това разиграване как ще се случи за първия гейм. Защото при една нова точка за Милена, в мисля, че ще има промени. Но явно... Да, ама не. Младостта. Младостта спечели с 21-18. Да. Василев и Стоименов. Да видим сега какъв ще е отговора на Милен Стоянов и Любо Стойков след почивката. Предполагам, че по-трудничко има на тях вече. Така понатрупали са опит. И не само опит. Има го този момент. Да им пожелаем успех все пак. Да. Ние винаги сме на тезата, че един финал без тайбрек не е финал. Виждам много красиви купи, както видяхме тук и за турнира. Както и за първо и второ. Да, това са купите и медалите, които ще получат вече за цялостното си представяне състезателите, за първенците, първо, второ и трето място, по ранкинг, както са от петте турнира. Всички имат точки, те се борят, нали, за участие в повече турнири, за повече точки. При жените се получи една малко по-интересна ситуация, защото три от момичетата ще бъдат със златен медал. Я да разясним ситуацията. Ами ситуацията е, че всички участват с определен брой точки в различните турнири. Различни турнири борят, и те се борят който спечели повече, най-много точки. Той става републикански шампион. Щом заслужават пък. Може да е индивидуално, нали? И сега в случая какво се получи тук? Тук се получи
една аномалия, че получи се нещо интересно. Момичетата от Варна, двойката, която спечели първото място, Стефани и Катя, в момента събраха точно толкова точки, колкото има Ася Динова. Ася Динова беше с друга партньорка и всъщност тя с тези си точки сега. Само тоест, тя обаче. Три. Само тя и затова ще имаме три от жените, които ще са на първо място в националната ранглиста. И щом така се случва ситуацията? А при мъжете от сега се знае, че един е, това е Милен Стоянов. Нали, какъвто и да е изхода на този резултат, на този матч, той го заслужава. Резултата, той го заслужава определено. За съжаление, заедно щеш да бъде с Миро Градинаров. Но Миро вече е в друга подготовка и не може да участва на този турнир. И това е интересно, че видим три златни. Да, ще има три. Мато така е, няма смисъл да се ограничават, като заслужават пък три, нека да. Да, така е. Борбата там е за точки, за ранкинг. А освен Милен, предвижда ли се и друго златно отличие? Или той си... Не, Милен ще остане сами там. Там единия медал ще остане. Надявам се до година е повече претенденти тогава. Така успорно на класиране. Претенденти не са малко тази година. Те са доста. Даже в ранкинга, който аз гледах, тъй като не съм бил на всички пет турнира. Аз пропуснах два от турнирите в София и в Албена, които бяха. И в някаква степен така много от имената в един момент нищо не ми говориха, но после се заинтересувах. Това са наистина хора, които са всичко си е реално участници. Е реално просто много участници. А как се точкува, да ми кажеш? Примерно в днешния турнир първенецът получават общо 400 точки, от които 200 за единия състезател и 200 за другия състезател. Нали, отборно са дават точки. А другия финалист взима примерно 360 точки, от които 181 и 180. Тук се съберат от всичките турнири, някои турнирите носят по-малко. Аз казвам условно, нали? Условно казваме, че са толкова точките. Различните турнири, в зависимост от това колко са участниците, двойките, носят различен брой точки. Така, например, турнира в Бяла носи повече точки, отколкото този турнир, тъй като там бяха 24 състезаващи са двойки. Ми предполагам, че всичко е така направено, че да няма още тени. Всеки да е доволен от това, което си е представил през сезона, всеки се е старал и е тренирал. Всеки се е старал, всеки знае. Даже усещам, че ние в комисията, като че повече ги коментираме, отколкото състезателите, които са запознати с правилата и не ги коментират въобще. Значи добре сме ги направили като схема, като основа. Естествено, всичко може да търпи промяна и спазваме европейските правила за създаването на такава ранглиста и за такъв ранкинг. Така че всичко е едно към едно. Прозрачно? Взаимствено, да, прозрачно. Имахме предишни години доста голяма разлика в едните и другите турнири. Тая година малко по-намалена е разликата, но всички състезатели си знаят, преценят си къде да върват, има ли смисъл някъде да ходят или да не ходят на определен турнир. То това е идеята. Дай Боже, до година да имаме двойно повече турнири, които пък съвсем да можем да облегчим и състезатели. Както и на тениса, на корти. Ми дай Боже, аз наистина много дигате летвата, ако има 10. Да. Радваме да предаваме колкото може повече. А Ванна мисля, че си заслужава тук колкото може повече турнири. И на Аспарухово. Тук са прекрасни условия. И на Южния плащ. И на Южния плащ. Там беше мисълта и там, ако може. Защото... Бяла споменахме вече. Кърджали, София със сигурност. География някъде на друго място да се разшири. Нали? Дай Боже, Бургас се пожелахме. Имахме създадени традиции в Смолен, имахме създадени традиции в Пловдив.
Хубавото е това, че там има база, има и състезатели, които тая година идват от там, особено при подрастващите. И затова се надявам, че в течение на времето самите колеги, президенти на клубовете също проявят интерес към провеждане на такива турнири. А на други такива курорти, примерно, предполагам, Несебър, Слънчев бряг, Созопол, също може би имате идея? Ами, естествено. В момента виждам провеждането на много турнири. Сега тук недалеч в Кранево има турнир, където върви студентско първенство. Да, им то много силно, Борко Янков да, е там. Да, в Китен същевременно се върнах, също е имало тази седмица турнир. На много места се провеждат, но те турнири все пак са на някакво ниво аматьорски турнири. Тук нашата идея е, нали, част от тях да станат професионални, за да могат и най-добрите да проявят интереса. При тях битката е точно за тези точки, за тези купи, които ги даваме накрая, за определението на републиканския шампион. И дай Боже отново да върнем такива големи турнири, като както бяха тук във Варна, на тип дори и чаленджер, или как са там, поне с... Оттам да се почне, пък вече там... Еми, на първо време, ако можем да организираме и Балканяди, и европейски първенства за подрастващи, пак е нещо. Пак е нещо. Ние сме били домакини. Ако можем да го направим това нещо пак, чудесно ще е във Варна, 12-та година. Тогава беше европейското първенство до 22 години. Имахме добро представяне даже тогашните. Помня го да отразяваш. Еми, един от тях сега стана победител в предния турнир тук на Спарухово, Бранимир Грозданов. Той беше тогава състезател. Коци Томитев и Миро също играха, Миро Градинаров, в тези хубави турнири, чалънчерите тогава с Нивен Нешев. И... Тогава имахме по 4 двойки. Дай Боже, те младежи, които сега отдолу, да ги виждаме на такива представени, на такива форуми. Виждам, че ветераните не се предават. Така, добре, Милен Стоянов. Въпреки пясъка доста пари, но Милен също запари на няколко пъти ръцете на съотборниците. Миро Градинов спокойно огледа. Аз мисля, че малко повече емоции ще влезе ще на този финал, но така, професионално вече е над нещата. Започнал подготовка. Колев също се усмихва, но и на него не му беше леко в двобоя. Така че и вятъра вече като че ли поспря. Трудничко, горещо. Точно условия. Макар че вчера при завчера всъщност при първото ми идване, аз идвам час-два след като са започнали обикновено и бяха започнали... Кържили доста километраж, така обратно? Не, аз не се прибирам, аз съм тук тези дни. Въпросът е, че като идвам в съдийския екип, коментираха, че повече не трябва да правим в никакъв случай турнири тук, заради тогава беше много силен дъжда и много силен вятър. Викам, той е плажния волейбол, ако все пак няма дъжд и вятър, той какъв волейбол? Да, Милен Стоянов ми каза, че единствено, като са били те на върха, при грамотевична буря, само тогава се прекратява. Ами, честно казано, един път не се случи това нещо, беше в Смолен, там пък грамотевиците още по-силно се чуват. Не спряха, продължиха да играят, предпочетаха да не си... Опасно? Еми, то е опасно, ама те състезателите предпочетаха да не си нарушават ритъма и така както беше заложен графика, така си го и проведаха турнира и беше наистина много интересно и там. Сега позачастиха с почивките при 11:10, но имат нужда, предполагам, да се освежат малко, тъй като тук на сенка под чадъра е много лесно. А и пред телевизионния екран. Надявам се, че остават доволни зрителите, както страхотния малък финал и при дамите, и при жените. Изобщо всички двубои в днешната финална програма на турнира, който още веднъж да припомня е не на агресията минава под мотото. Виждате и седите с такива фанелки, не на агресията с логото на община Варна и Министерството на младежта и спорта. Така че всичко е ясно като крайно класиране при дамите. Очакваме само победителя при мъжете. Май, може би да гледаме тайбрек? Ами, нормално ще да гледаме. Както и не е финал без тайбрек, не е финал. Без тайбрек, не е.
Да, тук отново класа от едната и от другата, но виждам, че се поздравяват наистина, въпреки че са съперници. За Милен е малко по-странно, тъй като хем е наставник, хем... Отлично спасяване сега и... Само че аут, аут. 13 на 11 за Милен Стоянов и Любо Стойков. При тях опита си казва думата, след като поведаха, умеят да поддържат в някаква степен разликата от... Да видим дали умората няма да си каже. С други работи, не ли? Аз си говорих, да, и с Светла и с Асека, споменаха, че също които, неща, които не са забранени, но в смисъл са позволени, така от прекъсвания, питане към съдията, кой изпълнява и така нататък, да си поемат глътка въздух, отличен сега. Безпощадно тук заби тук и нямаха шанс ветераните. 12-13. Младостта си казва в определени моменти думата, защото вие виждате при нападението на по-опитните, така да ги нарича, като че ли го нямат, няма тая взривност, няма го, няма тая енергия, която... Това, че има хитрост. Да. И от великолепно спасяване тук на Милен Стоянов. Да видим втори път отново от този. Може да се разтегне повече Любо Стойков. Страхотни разигравания. Просто е красота да наблюдаваш едните и другите. Стоян, достоен финал. Много. А тук виждам зад мен и Мартина, съпругата на Милен Стоянов, която също доста преживява този двубой. Но предполагам, добре е подготвен да не се контузи нещо. Или... Само усмивка получаваме. Е, да не забравяме, че той има да води национални гарнитури в Измир, Турция. Все пак той ще е ръководител на нашата делегация до 18 години. Вече аз викам като треньор, все още играеш състезател и съдия. 3 в 1. Да, наистина. Единствено само Евгений може би да му да се конкурира с него по брой организации там и други дейности, които извършва. С Милен Стоянов говоря. Да, да. Но тук голямо уважение има към старите кучета в тази Варна, които... И те са легенди, все пак толкова години, особено в периода, когато бяха и по-ангажирани другите национални медии да ги предават. Тогава всичко се предаваше, помните, по време на MTL Beach Masters. И беше много хубаво тогава. Самата реклама за нашия спорт беше друга. Аз сега открих една друга страст на Евгений Петков, плажния тенис. Много му се отдава, а до година ще има много голям силен турнир тук на Южния плаж във Варна и той обеща да участва. Не само той, а и аз е също и другите от двойки. Така че и се оказа, че говорих с специалисти, тези, които са на плажния волейбол, много добре се приспособяват към плажния тенис и имат голям успех там, отколкото тенисистите на плажния тенис. Светла също обеща да се включи, така че поздрав сега между двойките. Наистина това е най-приятното. При равенство 14 на 14. Така го водим. Най-усмихнатия спорт нашия. Но... И такъв трябва да бъде, защото все пак той е спорт за свободното време, за лято, за почивката на хората, да наблюдават само положителни емоции. Хубавото е, че състезателите са научени да го правят това нещо. И го спазват в 90-те. Винаги съм го дал за пример, за разлика от някои други спортове, където няма такъв фейерплей. Преди малко видях Светла топка на линията, при 20 на 20 камерата беше настрани, съдята беше настрани, но тя вдигна ръка, можеше. Но вече там е въпрос на, и на възпитание, и на други неща. Наистина прави честна плажния вода. Коректни към съперник. Така е било винаги в времето, пък и като че ли винаги с това започваме и нашите първоначални изисквания и правила, които изготвяме състезателите. Че това спорт много по-различен от останалите. Тук трябва да преобладава ерплея, трябва да преобладава доброто отношение към противника. Да могат и хората отстрани
забавлявайки се и те да усещат това настроение. Не виждам, да, доста зрители тук на трибуните отстрани, но пак да кажа, че всичките са на необходимото разстояние. И няколко хитри пускания отстрани от двете страни на мрежата. Отново равенство 16-16. Това е предимството, опита на, на Милен и на Любо. Страхотно спасяване на Милен Стоянов. Сега. Малко не му достигна. Василев също много добре. Много, много добра. Много добър поглед показа той към играта Дидо в момента. Видя, че Милен се е дръпнал. Тук нямаше какво да направи. Много беше, беше затворен, захлюпен. Тук и вятъра малко, казах ли, не съвсем... Напоследък доста често сменя порива се, да. Излага ги, буквално го излага. Тук наказателна акция от Милен Стоянов. 17-18. Важните точки сега. Да, важни точки. Видях дори Миро Градинаров в ритна пясъка тук, в знак на съгласие с... Съпричастен с Милен. Съпричастен с бившия си партнер. Пак ще кажа, който може, го може. И няма устаряване Милен Стоянов, определено, да. С тези две отигравания показа, че дори може и в Шампионска лига да го поканят. Тук обаче натисна по-здравичко. Тук предимството на по-ниския в някаква степен да задържим топката и да да отговори. Много важен момент. Да. В такива моменти то, което е отдолу, като че ли има по-голямо предимство. Тук, добро насочване тук от Мико Василев и 20 на 18. И имаме ситуация като в първия гейм. 20 на 18. Сега отново вятъра зависи. Няма да рискува според мен. И аз не мисля, че ще рискува. Спасяват се за сега. Опитните знаят, че в такива случаи трябва да са безпощадни. Не рискува. Ами, едно резюме от ваша страна. Края на турнира, шампиони Митко Василев и Стоименов, да, който така надиграха треньора си Милен Стоянов с партньор Любо Стойков. Финал, очакваме да ги наградите. Да. Като ниво може да кажем на този плажен волейболен сезон, добро ли е като оценка? Аз бих казал много добро. Няма да стигна до отлично, много добро, защото... И да има къде да надграждаме. Трябва да има къде да надграждаме, но в крайна сметка е заслужена победа за Лъчезар и за Дидо. Те целият сезон показаха едно постоянство. Успяха в един от предишните турнири съвсем на ръба да загубят тогава вече в двойката бяха Милен и Миро. Но заслужавате тая победа, тя е малко компенсация от предишния път, още повече, че тая постоянна игра показва, че има бъдеще в тая двойка, още повече, че те са си във Варна. Така, аз още веднъж благодаря на господин Багдасаров за този коментар. Оставям го сега, тъй като Яно ще награждава с титлите в крайната плажна верига, да си положаем отново да ни гостува до година с повече турнири и повече в ефира на B1B Sport TV. Благодаря още веднъж. А ние очакваме Евгений да задвижи сега церемонията по награждаването. Трябваше да влезем в ролята на асистенти тук, но случва се какво добре.
за да е по-лесно на колегата Румен Гелов. Първо място при жените. Десислава Тодева, Дарина Киндова. Чувате, надявам се, но ще повторя още веднъж. Четвърто място в крайното класиране при дамите Деси Тодева и Дари Киндова. Това е националната ни двойка до 20 години, която ще ни представя следващата седмица на Европейското първенство в Бърно, Чехия. Да им пожелаем успех. И както каза и Милко Багдасаров, по-предно класиране от това, което завършиха в днешния турнир на четвърто място. Ася Динова, Светла Ангелова. Най-опитният тандем при дамите Ася Динова и Светла Ангелова с бронзовите медали и третото място в на преварата, не на агресията, които ще бъдат наградени от главния организатор Евгений Петков. Вице-шампионки при жените Ева Петрова, Йоана Калфинова. И второто място, което винаги буди най-много така коментари, да стигнеш до върха, но останеш в подножието му. Ева Петрова, черната Ева Петрова, заедно с Йоана Калфинова, този път се задоволяват с втората позиция в крайното класиране. Бориха се мъжките в финала, но в крайна сметка преклониха глава пред безспорно най-добрата двойка тук. Стефани Келсева и Екатерина Александрова, които сега ще получат купата за първо място. Шампионки! Стефани Келсева, Екатерина Александрова. Заслужени аплодисменти за победителките при дамите в този последен турнир по плажен волейбол от националната верига под мотото не на агресията. Евгений Петков и Жоро Данчев връчват награди. Каже Орбанчев, също асистира на Евгений при награждаването. Орбанчев малко се вживява в така снимка за спомен на шампионките. Надявам се, ще има обща на всички призьори. Аплодисменти за победителките Стефани Кьосева. Трето място, четвърто място мъже. Георги Арнудов, главен експерт. Директор експерт Община Варна ще връчва наградите. В мъжкото направление Георги Арнудов започва да връчва наградите. Ето най-младата двойка. Едва 18 годишните Иван Йорданов и Александър Попов завършват четвърти. Получават поздравления от останалите участници. А главният експерт към дирекция спорт към община Варна, Георги Арнудов, ще ги награди. Трето място в крайното класиране при мъжете. Николай Колев, Георги Ботев. Още една двойка, бъде позната на любителите на този спорт. Ники Колев с Георги Ботев, които завършват трети. Спечелиха малкия финал. Бронзови медали за тях и купата за трето място. Целувки ще има ли вие? Не. По-късно, добре. На второ място варненската двойка Милен Стоянов, Лъжа Стойков. И на второ място наистина неостаряващият Милен Стоянов и неговият партньор в този случай Любо Стойков. Не се предава, бориха се до последно, но явно силите им стигнаха за второто място. Да, както каза и колегата, дългогодишни участници, а не ветерани. Именно затова Миро Гриденаров не иска да бъде свързан като ветеран, затова може би се включи в тази напревара, но той си има друга програма и сега очакваме и шампионите в този турнир. Едно. Така, шампионите при мъжете тази година Лъчо Стоименов, Димитър Василев. Лъчезар Стоименов, Димитър Василев, победители при мъжете в този последен турнир тук на Морската столица, който се проведе на специално изграденото игнище в Варненския район с Порохо. Получават сега златните медали и купата за първо място. Предстои кулминацията
връчване на шампионските купи за комплексното класиране за целия сезон и обявяването на шампионите при мъжете и при жените. Присъствие на всички призори, на всички участници също, господин Багасаров има думата, като за последно. Така, приветствие от нашия гост коментатор Милко Багдасаров, председател на комисията по плажен футбол, по плажен волейбол, простете. Много правите на съвет, доста сериозни инициативи в плажния волейбол. Надявам се, че видите достоинство. До година ще бъде още по-силна година. И все пак, тъй като всяка година тази за публиката, искам да го кажа, най-добри. Искам да бъдат победителите. Най-напред при жените са интересен резултата. Ранг листата с златни медали са участнички. Три са отборнички, да. Ася Динова, Екатерина Александрова и Стефани Кесова. Наистина много интересно. Ранг листата определя три от момичетата да бъдат с златни медали. Те ще получат Ася Динова, Екатерина Александрова и Стефани Кьосева са отборничките. Странно, но такова разпределението на точките в ранг листата. Три златни медала при дамите, нещо рядко срещано. Но щом го заслужават момичетата, ще получат своите отличия. А купата, как ще си я поделят, не знам. Виждате, че и трите сега. Явно ще бъде в по няколко месеца във всеки от в музея, домашния музей. Звенят всички останали при жените, при мъжете, сребърните и бронзовите медали, тъй като повечето присъстващи, които няма да ги споменаваме. Да, сребърните и бронзови медали ще бъдат връчени по-късно. Естествено, Милен Стоянов и Миро Градинарев. Кой друг, ако не е Милен Стоянов, а сега Миро Градинаров, който бе седнал до мен, ще наистина застане до своя съотборник. Наистина, Милен Стоянов с много съотборници. С Борис Янков, с Миро Градинаров, с Любо Стойков, но с когото и да играе, винаги се раздава не на 100, на 200%. Напълно заслужено с най-висок ранкинг и купата за комплексен държавен шампион за сезон 2020 по плажен волейбол, връчени от председателя на комисията по плажен волейбол Милко Багдасаров. Всички за обща снимка. И разбира се, церемонията и този плажен сезон ще завърши с обща снимка на всички призьори. Състезатели участвали и съди. И съди участвали, без значение класиране.